Добро утро на 6 ноември. Вие гледате Култура БГ. Наш гост в предаването днес е министърът на културата Боил Банов, с когото ще говорим за бюджета през 2021, за финансовите мерки за стабилизиране на сектора, както и за бъдещето на закона за радиото и телевизията. Господин Банов, каква сума ще бъде отделена за сектор култура през предстоящата година? Към момента близо 250 милиона с 28 милиона лева увеличение. Но още 25 милиона чакаме до края на годината, свързани с кинопроизводство. Така че сумата е доста сериозна. Смятате ли, че тези пари са достатъчно за българската култура? Достатъчно, когато говорим за култура, никога няма, но са сериозна инвестиция в устойчивост и в развитие в тези трудни времена. След малко ще продължим разговора с вас. И тъй като вече говорим за финансиране, Българската национална телевизия обяви новата конкурсна сесия за филмопроизводство. Подробностите за средствата, условията и акцентът върху българска литература очаквайте веднага след разговора ни с министър Банов. Ще ви разкажем и за новия епизод от поредицата БНТ представя, защото предстои да видите един различен портрет на актрисата и театрален режисьор Диана Добрева. След това продължаваме с 13-метровата инсталация «Един човек», която се открива тази вечер на мястото на бившия мавзолей. А Александра Гюзелева ще ни покаже фотоизложбата «Сребърна мина». Кратък поглед към Здравейте. Нея. Здравейте! Намираме се в галерия «Фотосинтезис». Тук може да бъде видяна изложбата на френския артист и издател на фотокниги Томас Ован. Тя е озаглавена «Сребърна мина». Къде ни отвежда този фоторазказ, ще научите малко по-късно от прякото ни включване. Благодаря ти, Шани, а ние започваме разговор с министър Банов. Господин Банов, смятате ли, че държавата се справя добре с кризата в момента? Ами, искам да ви кажа, че се справя не просто добре, справя се отлично. Затова свидетелстват много неща, включително и това, което еврокомисаря по икономика Пауло Джентилони докладва, че всъщност държавата е единствената в Европа, която 2020-2021 ще има средно под 3% дефицит. Това означава, че държавата и в лицето на премиера Борисов и в лицето на финансовия министър се ръководи изключително успешно в тези тежки времена. Освен това, здравната система вече е подготвена. Тя е сериозно подготвена да посрещне предизвикателствата на пандемията. Много са аспектите, в които се мисли, и то много, за много време напред, при всякакви сценарии, включително и в културата. Например, ще ви кажа, че премиера ми е възложил експериментално и съвсем безплатно на всички културни събития в страната да се правят тези антигенни тестове, които бързо показват наличие на прекаране на болестта или начално хващане на болестта, за да има спокойствие в хората, за да се увеличи по този начин и броя на тестваното население по естествен път, пак казвам безплатно. Кога ще започнат да се правят тези много тестове? Скоро. Много скоро. В момента разработваме механизма, по който това да се случи, за да бъде безпрепятствено на хората, да им бъде облегчение и да могат спокойно да посещават културни мероприятия, да имат самочувствие, и тези, които са прекарали по лош начин болестта, и тези, които просто са минали през нея само и останало единствено страх в тях, да могат в крайна сметка да съществуват нормално, да потребяват култура. Ние сме така или иначе изключителен огромен процент интелигентно население. Това е най-интелигентното население в Европа. И той има необходимост да потребява култура. Има нужда да се докосва до култура, до изкуство. До края на годината ще започнете ли да правите тези тестове или се очаква това да... Надявам се да започнем. Надявам се да започнем. Това е твърда задача на премиера. Той като постави задача там, когато това е свързано и с здравето на хората, и с усещането им за живот, усещането им за бъдеще, за нормалност. Това е ключово. Така че нещата ще се случат много бързо, ще създадем организация. Подчертавам, това ще са безплатни тестове, така че всеки, който дойде на културно мероприятие, културно събитие, да може и бързо да тества дали е преминал дори незабелязано през тази болест, дали има някакви начални наченки.
Така че много сериозно се работи във всички сектори на държавата, включително и в културата. Тук искам ясно да заявя политики, понеже вероятно ще ми зададете този въпрос, на затваряне на култура, в частност, на изкуство, а и на държава, въобще не можем да разговаряме за това. Въобще. Да, вие казахте няма това да има такова нещо. То не е необходимо. Необходимо е дисциплина, необходимо е знание за този вирус и е необходимо заедно с спазване на мерките да вървим напред. Най-защитени в държавата са културните пространства. Тоест, независимо какъв е броя на заразените... Страхотен протокол има разписан, не смесване на потоци, отделяне вътре през две седалки, маски. Това е за пример. В момента театри, опери, филхармонии, те са за пример. Начина по който е дадена възможност хората да посещават и да бъдат защитени. Тоест, независимо какъв е броя на заразените, затваряне на... Броя на заразените няма да бъде нито страшен, нито трагичен, ако спазваме елементарните мерки, носене на маска и дистанция. Ние в културата това сме го осигурили. Ако някой някъде единично не го е осигурил, аз също тръгвам на проверки в цялата страна. Искам лично да се убедя навсякъде, че са спазени всички условия, за да могат хората да потребяват спокойно култура и духа им да бъдат в състояние на духа, което да им дава възможност да гледат напред, не да гледат в момента. Но тук има един друг проблем. Хората сами започват да се притесняват да посещават събития, независимо от мерките и това колко добре се спазват те. Това е проблем в целия свят. Със сигурност обаче, това, което примерно във Франция обявиха до края на февруари, без култура, затваряне и така нататък, тук в България няма да се случи. Това е неправилен подход. Аз бях първия, който поиска на времето да се затворят културните институти, само че то беше в един момент, когато нямахме никаква готовност, когато хората бяха вътре на пълно с хора, без маски, без дистанции, те можеха да бъдат ужасни огнища на зараза. Тогава се справихме, ще се справим и сега. С мъдрост, с мерки и, пак казвам, културата, изкуството в момента е еталон на това как се създава безопасна, нормална среда за съществуване. Да се върнем отново на разговора за парите. Да повторим за зрителите каква е сумата, която се предвижда за 2021 и какъв процент представлява тя от бюджета на държавата? Сумата е близо 250 милиона, 28... Говорим за бюджета на Министерството на културата. Да. Близо 250 милиона, 28 милиона е прякото увеличение. Инвестирано е много сериозно в хората. Осигурена е държавната задача за 10% увеличение на доходите. Осигурени са над 6 милиона и 300 хиляди в фонд култура, който, знаете, тази година беше основният инструмент, с който помогнахме на свободните артисти в България. Под свободни артисти включвам всичко. Художници, музиканти, актьори и така нататък. През много програми и индивидуални, и за свободни организации успяхме да подкрепим всеки един в България. Така ще бъде и следващата година. Продължават, разбира се, ключови политики и се добавят средства в археология, в опазване културно наследство. Тук е много нещо важно, искам да кажа. Очакваме следващата седмица да мине Министерски съвет след положителна финансова обосновка от Министерството на финансите, нов закон за подобряване закона за киното, за кинопроизводство, киноразпространение, и това са близо 25 милиона още в този сектор. Едно много ключово решение, което ще даде страхотна възможност за развитие. А ще има ли промяна в методологията на разпределяне на средствата, когато говорим за кино? Има доста неща, които в закона сериозно работи работна група много дълго време. Доста неща са оправени по отношение на прозрачност, на яснота, как се финансира, как се избират проекти и така нататък. Но това е качествено нова среда. Тя ще повлияе и на добре и на икономическата среда в България, защото ще даде възможност на много повече филми да се снимат тук, и български, и копродукции с големи чужди компании. Така че реално над 50 милиона всъщност с тези пари става допълнителната подкрепа тази година в
сектор култура, по отношение бюджета на Министерството на културата, отделно много сериозна подкрепа в бюджета на общините за култура, отделно всички читалища, които тази година, въпреки трудностите, задържахме и няма един уволнен човек там. Там сега се осигурява и новото 10% увеличение. Отделно Националната библиотека като изключително важен обект, даже за националната несигурност в крайна сметка, с 25% увеличение там. В регионалните музеи и галерии, т.е. повсеместно, цялостно, сектор култура и в частност изкуства е сериозно и балансирано подпомогнато от държавата и ще бъде подпомаган, каквото и да ни очаква, а между другото в тази връзка, все пак, за да не говорим само каквото и да ни очаква, каквото, все пак трябва и да казваме днеска, оздравелите от COVID са над 750 човека. Дано броят им да става повече и наистина повече здрави хора да има. В тази връзка, Министерство на културата има ли някакъв регистър, някаква информация за артисти, за хора от сектора, които са болни или са били контактни? Въобще работите ли по такава система? Ние следим ситуацията с нашите колеги от цялата страна, независимо дали са държавни, общински структури. Нашите хора в много голяма степен са опазени. Те имат и много силно самосъзнание, хората, работещи в културата, защото знаят, че всъщност взаимодействат с публика, с живи хора. Така че и в личния си живот спазват сериозно мерките. Так, и към момента засегнати сме и ние, както всички, няма как. Но нещата са балансирани. Разбира се, всеки ръководител на дадено място, когато има повече контакти с заболели в трупа или в администрация, взима решения, за известно време може да спре дейността, за това сме ние и в свободния сектор, и в държавния, да съдействаме и да осигурим финансиране, дори с такива временни затруднения. Използвам повода, че пак споменавате финансиране. Културни организации, независими артисти настояват сектор култура да получи 2% от бюджета на плана за възстановяване. Като приемем, че бюджета на плана е 12 милиарда евро, без кредитите, това означава, че за култура би трябвало да има около 240 милиона евро. А мисля, че заложените са 60. Поправете ме, ако греша. Не, заложени са много повече. Заложени са много пари в дигитализация. Тук говорим за дигитализация на музеи, галерии, библиотеки. Тоест, дигитализация на цялото културно наследство, движимо и недвижимо на държавата, което е изключително важно. Но не отговаря на тези 2%, които бяха. Не. Заложени са към момента, вие говорите за 60 милиона, които са само във връзка с свободни артисти и проекти на големи фестивали, европейски проекти за излизане на българска култура и изкуство навън, за вкарване на такава като съвместни продукции вътре. Говориме в частта енергийна ефективност за всички български читалища, за всички български сцени, държавни или общински, които имат необходимост да бъдат приведени в състояние, в което да може в тях да се потребява култура и да отговарят на всички европейски и световни стандарти. Така че сумата всъщност е много по-голяма от 2%, която ние гоним. Мен 2% не ме устройват. Още се преговаря, още се правят разчети, защото всичко се случва много бързо. Ние цялата среда, имайте преди, че само читалищата са над 2800. Тези са собствени сгради, така както ги знаем, са над 2300. Тоест правим анализ на място по място, но ще има достатъчно средства, така щото цялата българска култура и като дух, и като действие, и като инфраструктура да бъде наистина на едно европейско ниво и да дава възможности за развитие. Всичко, което правим сега, е свързано не просто да преминем, не просто за момент, а да развиваме. Това касае не само културата и цялата държава. Дано ние ще следим този процес. Да минем към закона за радиото и телевизията. Колко комисии всъщност работиха по допълненията и измененията? Казахте, че вие лично сте изтеглили 8 члена. Да, съм изтеглил 8 члена от този закон.
които касаят единствено и само мандатите на генералните директори и на, съответно, на управителните съвети. Нищо друго. Защо взехте това решение? Изтеглил съм ги, защото подобен законопроект беше внесен юли месец от председателя на Комисия по култура. И ако си спомнете, тогава огромен брой от най-известните ни интелектуалци направиха веднага подписка, имаше брожение, имаше даже окупация на вашата телевизия. Хората не искаха увеличение на мандати на генералните директори, не искаха промени в управителните съвети. Тази подписка и до момента се допълва, тя е над 2000, близо 2000 подписа. От господин Вежди Рашидов беше внесен. Няма значение от кой е внесен, текстовете са същите. Така че аз като отговорен човек не мога да внеса един месец след това същия текст. Сега той е представен на обществено обсъждане, без тези членове, за които, пак казвам, това са голяма част от най-големите български интелектуалци. Не искам да цитирам сега имена, но хората ги знаят много добре. Общественото мнение е важно във всичко, което вършим и няма как Министерството на културата да входира един месец след тези събития наново тези 8 члена. Още повече, че те въобще фактически не представляват важност от това, което този закон решава. А той решава нещо много важно. Той решава Българското национално радио, Българската национална телевизия да не зависят от политическо ръководство, да не зависят от Министерство на финансите, да се финансират вече по начин според това какви предавания правят и какви необходимости има, според обществената си функция. Той изчиства толкова много недомислици вътре и е толкова важен и тук всички се обединяват около това нещо. А частта с дали мандата на директора да бъде 3 или 5 години, дали той да кара два мандата такива, пък сега да довърши по закона този мандат, дали някъде имат проблеми с управителните съвети, да може веднага директора да махне управителни съвети, да значи нови. Тези въпроси също са важни, те са управленски въпроси, но те не са същността на закона. Освен това, в рамките на това обществено обсъждане сега, ето входира, мисля, че вие вече си входирахте телевизията, бележките по представения законопроект за обсъждане. Очакваме от радиото официално да входират и те. СЕМ казаха, че се събраха и входират. Други организации от неправителствения сектор. Ще успее ли този всичко парламент това ние сега да пак ще закона? Съберем, ще прецизираме, работната група ще се събере и в крайна сметка ще прецени какво да внесе в Министерски съвет и оттам в Народното събрание. Нещата предстоят, нищо не е спряно, нищо не е премахнато. Просто няма как да не отговаряме на общественото мнение. Няма как да не отговаряме на очакванията на хората. Когато хората са притеснени и тогава казаха едва ли не управляващите правят мандата на вашия генерален директор вечен, не мога аз да вкарам след един месец същите текстове. А и къде беше радиото тогава да реагира и да излезе и да обясни на хората интелектуалците и да каже, ама вижте, то не е за да стане мандата на вечен на този или на този. То се прави за да може така и така и така. Така че всичко си е по правилата, всички врати са отворени. Ако експертите и обществото искат да се случи това, то ще се случи. Ако не искат, няма да се случи. Най-важното е, че ще приемем обаче със сигурност един закон за радиото и телевизията, който ще даде възможност за нормално развитие на медийната среда, на обществените ни медии, а оттам и на всички останали. Споменахте радиото. В какви отношения сте в момента с директора Андон Балтаков? Аз нямам лични отношения спор с директора, нито на радиото, нито с вашия директор. Нямам лични отношения. Да, аз даже и не участвам в работната група. Между другото, той, господин Балтаков, не участва в работната група. Той има представители. Водихме разговор сега. Той, между другото, беше качен и онлайн. Разбира се, със съгласие на господин Балтаков предварително взето, за да може обществото да е ясно кой на какви позиции седи и кой какво прави и с каква цел. Моите цели са прозрачни. Аз нямам никакъв проблем. Даже някъде го казах. Чудя се дали всички разговори, които вода в Министерството, да не ги кача онлайн. Това не е лоша идея. А в какви отношения сте с господин Вежди Рашидов? Там също се усеща едно напрежение. В работни отношения. Ние не сме семейство нито с господин Рашидов, нито с господин Балтаков, нито с господин Кошуков. Смисъл да имаме работни отношения. Не е лошо и да имаме различни позиции по различни въпроси. Въпросът е да ги изговаряме обществено, за да намерим най-доброто сечение, в което в крайна сметка обществото да върви напред. Много ви благодаря за участието. Финален въпрос. Каква е ролята според вас на културата в ситуация като днешната? Като започнем от България и стигнем до Париж, Виена?
Огромна е ролята на културата. Огромна е. Без култура не може да се преборим нито с тероризма, нито с пандемията, нито с вътрешната ни потребност да вървим напред и да се извисяваме. Не може. Без култура и образование не може. Това са най-ключовите сектори в развитието на обществото. И ако се обърнете назад в миналото, то се доказва. Ако някой помни нещо от преди 2 години, 20 години, 200 години, 2000 години, то е свързано с култура. То не е свързано с нещо друго. Много ви благодаря за участието в предаването днес. Ще ви очакваме отново в студиото, защото има много въпроси, които тепърва ще предстои да обсъждаме в детайли. С филмите и сериалите, които създаде през годините, Българската национална телевизия доказа, че е домът на българското кино. Точно след 10 дни, на 16 ноември, започва новата конкурсна сесия за производство на филми и сериали. БНТ ще подкрепи българското кино с над 4 милиона и половина. Подробностите очаквайте след малко. Вече са програмният директор на Българската национална телевизия Ивайло Огнянов и режисьорът Николай Василев, който работи по новата поредица БНТ представя. Здравейте и добре дошли. Добър ден. Добър ден. Господин Огнянов, започваме с въпрос първо към вас. Казахме, че средствата, които ще отдели Българската национална телевизия за филмопроизводство са малко над 4 милиона и половина. Ако трябва да бъдем точни, 4 милиона 663 хиляди лева. Как стигнахте до тази сума? Сега, това е въпрос, който най-често си задават повечето хора, които се интересуват от кинопроизводството в Българската национална телевизия. И тук трябва, благодаря на въпроса, за да поясним как се формира това нещо. Да, по закон Българската национална телевизия произвежда български филми и те са записани като 10%. Реално, субсидията, която получава БНТ като бюджет, той е целеви бюджет по различните сегменти. Давам пример. Не можем от целеви бюджет за дълготрайни материални активи да извадим 10% за кино. Като направим сметката от почти 71 милиона, като извадим тези целеви бюджети, сметката излиза около малко над 6 милиона лева за производство на български филми. От тези 6 милиона лева, в момента в сесията, която обявихме от 16 ноември, ние сме заделили 4 милиона 663 хиляди лева. Януари месец ще отпуснем още 1,5 милиона за копродукции и присейли. И така сумата ще стане малко над 6 милиона, която мисля, че не е никак малко в предвид това, че от 2016 година насам БНТ не е обявявала сесия за филмопроизводство. Каква е причината за това? Причината, предполагам, че е била изцяло финансова. Както стана ясно и от презентацията, в момента изплащаме проекти, които са вече започнати, които също са част от тези малко над 6 милиона и затова тази сума така се получава. За да стане ясно на хората, сметката не е 10% от цялата субсидия, изчислява се по малко по-различен начин. Дано сме го обяснили правилно, за да го разберат. Да, 10%-ната квота е всъщност темата, която много вълнува да, всички хора от сектора. Разбираемо, но може би трябва малко повече да вникнем и благодаря за въпроса, за да го обясним на хората и очакваме наистина стойностни проекти, които да разглеждаме в новата сесия. Споменахте презентацията, която беше представена по време на официалното събитие за обявяване на предстоящото начало на сесията. Нека да кажем за хората, до които тази информация не е достигнала, какви са позициите в новата сесия, какво е финансирането по отделните проекти?
Може би малко да кажем как обръщаме фокус в тази сесия. БНТ за първи път обръща фокус през програмната необходимост на телевизия. Тоест, какво искам да кажа? От септември месец ние имаме почти изцяло нова програмна схема. Тази програмна схема е изградена на всички аспекти и компоненти от едно цяло. Тоест, анализирали сме аудитории, целеви групи и така сме подредили схемата, че ни дава един устойчив фундамент. Тоест тази схема е една постоянна, поне за известно време напред. Не на 3 месеца, както знаем, че телевизията е сезонна. Ние искаме да дадем един малко по-дълъг период, върху който можем да надграждаме, както и сега с тази филмова сесия. Тоест ние сме прецизирали, анализирали сме от какво можем да допълним, от какви филми, за да намерят най-доброто място в програмата, да не е самоцелно нещо, което ще се произведе и да достигне до максимално повече хора и това ще е резултат, който всички ще очакват. Да обобщим, търсите златното сечение между интересът на публиката и програмната необходимост. Точно така. БНТ има устойчиви традиции в българското филмопроизводство. В портфолиото има над 100 филма за малко повече от 20 години. Точно тези два компонента, количество и времево отстояние, ни дават тази възможност да прегледаме всички грешки, които сме допуснати и да поправим това, което по-назад във времето не сме могли. Говоря за програмно позициониране, говоря за продукции, които, примерно, реализираме авторски артфилм. Да, той е много прекрасен, хубав, печели международни награди, но когато го излъчим, много често се получава, че рейтинга дори е по-нисък от обичайния. Този резултат дори авторите на филма не го искат. Тоест ние трябва да изходим от програмната необходимост и тогава вече от съвкупност от всичките компоненти и резултатът ще е добър за всички. Преди да преминем конкретно към позициите, искам да чуя коментара на Николай Василев като режисьор и като част от процеса, като наш колега за възможностите, които дава тази сесия. Няма как, ако си нормален, да не приветстваш една такава опция, да се включиш в 6 милиона. Аз проекта, който правим БНТ представя, слава Богу, не разполага с 6 милиона. Защо слава Богу? Ами защото щяхме да се чудим как да ги похарчим. Защото сме свикнали да работим с малко. Но пък създавате наистина високо качество и зрителите ще се убедят в това с предстоящия епизод, който ще видят тази събота, епизодът, който представя актрисата и театрален режисьор Диана Добрева. Само след мъничко ще разкажем за него. Нашите зрители ще могат да видят и предварително кадри, но и позициите, те са много интересни и много важни. В понеделник на 9 ноември отбелязваме годишнина от рождението на Йордан Йовков. В тази сесия има и фокус към българска литература. Да, точно към така. Български автори. Това е основното, което е заложено в тази сесия. Искаме да направим екранизации по български класически и съвременни автори. Както големите европейски телевизии, BBC и така най-близка до нашата програма италианската телевизия Рай, те произвеждат с много по-голям ресурс, много по-голям бюджет собствени филми. Английската телевизия прави филми по Дикенс, италианската телевизия прави филми за Леонардо да Винчи и Микеланджело, защото ние да не направим за българските класически автори. Точно това е акцента, който искаме да заложим в тази сесия. Затова сме обявили позиция 12 епизода по 54 минути екранизация по български съвременни класически автори. Това има акценти върху дебютите и върху документалното кино. Това е основното, върху което градим. Имаме позиция за семейен сериал, също 12 епизод по 54 минути. Дебют за документално кино, игрално кино, пълнометражен игрален филм. И нещо, което така се надяваме да развеселим всички хора, са 40 епизода ситком, което сме обявили в тази сесия. Качествената комедия е много трудна задача. Дано наистина да получите добри предложения. За това сме дали малко повече епизоди за реализация, за да може екипа, ако постигне необходими резултати в първите серии, да има възможност и една сигурност да надгражда до 40 епизода.
Да дам отново думата на Ники, който да ни разкаже малко повече за това, което ще видят зрителите тази събота. Тази събота влизаме с една вълшебница, каквато е Диана Добрева. Започваме да снимаме нейния епизод малко преди ковида. И всъщност, така да се каже, успяхме най-богато да отразим работата и тогава на този етап. Има много интересни моменти, които са свързани с репетициите, с премиерата на Одисея в София, в Народния театър. А така да се каже, успяхме да откраднем малко по-богати моменти преди изкуството да изпадне в кома. Аз ви предлагам сега да видим един много кратък откъс от филма, който сте подготвили вие и който нашите зрители ще видят в събота, след което и ще обобщим разговора. Колеги, моля, видео. Смисъл на изкуството въобще може би е най-вече в това да припомни най-вече тази природа божествена на човека, която според мен в ежедневния живот се загубва и се изтощава от реалността. Според мен изкуството е една внезапно разцъфнала памет за божествената ни природа. И когато стигна, а не мислиме живота без изкуство. Там, дето казват, живеят ветровете. Диана Добрева, впечатляващ артист. Ники, в колко часа ще бъде премиерата в ефира на БНТ? Събота от 17.30 до 19 декември ще има поредица, така че... Кои са следващите герои? Можем ли да издадем? Теодоси Спасов следва, Маргита, също така следващата седмица, Станислав Памукчиев. Общо взето има така прекрасни... Емблематични личности, да, прекрасни за българската хора, култура. Работят тази посока, така че ще ги представим по интересен начин, обещавам. Ивайло, финални думи от вас. Тази сложна ситуация, колко е важна сесията за филмопроизводство, програмата на Българската национална телевизия? Това, което спомена Николай, което прави като основен така, автор на повечето от филмите, БНТ представя, са документални филми, които по наистина оригинален начин, защото той прекара доста време с всичките автори, и създаде максимално пълни образи и портрети. Това нещо остава за БНТ. Това нещо ще остане в златния архив на БНТ. Искрено се надявам, че след следващите 60 години ние до тогава ще можем да пълним с такива неща нашия златен фонд. И един от основните компоненти е документалното кино, което БНТ винаги е правило и ще продължава да прави въпреки всичко и ситуацията. Благодаря ви за участието в предаването днес и успех! Благодаря! 13-метровата инсталация «Един човек» ще бъде официално открита днес от 17 часа на мястото на бившия мавзолей. Тялото на един човек има 42 лет дисплея, но подробностите очаквайте след малко. Сега прекъсваме за реклама. Както ви казахме и преди малко, 13-метровата инсталация «Един човек» ще бъде официално открита днес от 17 часа на мястото на бившия мавзолей. Тялото на един човек има 42 лет дисплея. Тежи 8 тона и показва богато визуално съдържание. Предлагаме ви да видите кратко видео за конструкцията, след което тук ще бъде и авторът на проекта. Венелин Шорелов вече е в нашето студио. Той е автор на инсталацията «Един човек». Добро утро и добре дошъл при нас. Благодаря, здравейте. Нека да започнем в началото с една кратка ретроспекция. Започнахте този проект през 2019-та и най-сетне стигнахме и до откриването. Какво ви струваше като усилие? Какви бяха най-големите сложности, с които се сблъскахте за този период?
Усилието е, може би, едно от нещата, които изобщо не влизат в сметката. Не го калкулирам изобщо като стойност. Така правят истинските артисти. Не знам дали това е признак за истински артист, но това е моят начин на работа. Костваше ми, да, действително доста усилия, много време от нея самата процедура. Искахме всичко да бъде по правилата. Правилата всъщност се изковаваха в ход, тъй като това е първи проект, който стартира по програма навън на Столична община. И много аспекти от самия регламент и самите стъпки по реализацията на един такъв много сложен проект трябваше да бъдат разучени и установени изобщо като принцип. За хората, които все още не са разбрали как ще функционира инсталацията, която вие самият определяте като сигнална лампа. Защо? Аз се определям по много начини. Един човек дава възможност за множество интерпретации. Той е наистина златна мина в това отношение. Аз лично изпитвам огромно удоволствие в това да следя различните коментари, независимо дали са под формата на присъда или изразяват така искрено любопитство. Но полето на интерпретация е изключително широко, защото един човек представлява една жива система, един жив организъм. Това е особеното, което го отличава от обичайната ни представа за произведение на изкуството, което обикновено е фиксирано и не се променя в момента, в който бъде създадено. Един човек излиза от контрола на автора в този смисъл и той живее своя живот. И затова е толкова многолик и интересен за изследване. Ще има много камери, които ще... Има две камери, две, които са разположени от двете му страни. Той има две лица, но не е дволичен. Важно той уточнение. Е искрен и директен. И той заснема през алгоритъмът, всъщност е настроен така, че в равен интервал той заснема и кратки видеа, които качва върху своята електронна тъкан. А къде са разположени камерите? В неговата зона, в непосредствена близост, тъй като много важен е елемента взаимодействие, пряко и директно. И поради тази причина избрах тази конфигурация. Така че онези, които случайно минават или нарочно искат да бъдат част от него, следват зоните, които са маркирани и попадат в неговото поле зрение. Да, питах ви за камерите, защото първоначално имахте идея такива да бъдат разположени из целия град. Но разбира се, това е една много сложна система. И да, и не, но това беше по-скоро слух. Не е излязло от мен. Чудесно е, че разбиваме митовете и легендите в тази ситуация. Разкажете ни малко повече за това какво ДНК има вашия човек. Какво е неговото сърце, неговата душа, неговия ум? Много сложен въпрос. Неговата тъкан е в нашето общество. Неговите атоми, молекули и ДНК всъщност са профила, който и самите ние съдържаме като колективен организъм. Това е едно колективно тяло, един образ, който постоянно се самоактуализира. Той е непрекъснато в динамика, в процес на обновяване. Той никога не е един и същ. И особеното при него е, че няма чувство за принадлежност. И мисля, че това е един от особените характеристики на съвременното изкуство и на съвременното мислене, което е отвъд собствеността. Той взима кратки записи, той си присвоява част от средата, информационния поток, но не го притежава, не го архивира. Важно уточнение предвид и мястото, на което е разположена инсталацията. Именно това е част мястото от... Мястото на бившия мавзолей. Точно така. Мястото е много важно. Контекста, знаем за съвременното изкуство, е един много важен фактор. В случая открих обаче, че контекстът може и да си присвоява смисли. Понякога узурпира твърде много вниманието и пластовете на интерпретация. Един човек мисля, че се опитва и да се еманципира също от това, да открие своята идентичност. И тъй като вие анонсирахте, че днес се открива тази инсталация, той открива себе си.
Един човек открива себе си. Мислите ли, че този проект ще успее да отрази точно пулса на обществото и ще ни даде точната картина за това в какво сме се превърнали днес, кои сме ние? Това би било свръхочакване. Не мисля, че едно художествено произведение би могло до такава глобална, мащабна степен да отговори на тези твърде сложни въпроси, но това може да бъде филтър, през който ние, като мислещи и анализиращи елементи, участници, съучастници в това, което колективно изживяваме, можем да назовем, да посочим, да направим диагностиката, да светнем като сигнална лампа и това да доведе до някакъв извод и решение, съответно. Дано се получи така. Последен въпрос. Какъв живот предвиждате за вашия човек? Един човек е уязвим. Това мисля. На този етап ще е необходимо много грижа, много внимание и очаква го сложен и многообразен живот. Благодаря ви за участието в предаването днес и успех. Нека да припомним на нашите зрители тази вечер от 17 часа е откриването. Точно ще може така, ли да се гледа онлайн? Ще може да се гледа. Предстои следващата седмица да инсталираме една камера на фасадата на Националната художествена галерия, от която той ще може да бъде виждан в постоянен режим на живо. И само това да допълня, че ние малко е особено, но аз не каня днес за откриването, тъй като поради ситуацията ограничаваме струпванията на хора. Но може да се каже, че един човек, електронно тяло в градска среда, кани всеки с антитела, за да бъде по-безопасен за всички. Благодаря ви за поканата и за участието в предаването. Споменахте преди малко златна мина. Ние пък сега ще разкажем за една сребърна мина. Какво е намерената фотография и могат ли да бъдат спасени изхвърлените спомени? Точно това се опитва да направи френският колекционер, артист и издател на фотокниги Томас Ован, който гостува в София с изложбата си «Сребърна мина». С него сега ще ни срещне Александра Гюзелева. Френският артист и издател на фотокниги Томас Ован е тук в България за откриването на неговата изложба в галерия Фотосинтезис. Изложбата се нарича Сребърна мина. Къде ни отвежда този фоторазказ? Сега ще разберем от господин Ован. Разкажете ни как започнахте да събирате, откъде намерихте тези фотографии и къде ни отвеждат те? Прекарах 12 години в Китай. И през цялото време имах навика да колекционирам най-различни фотографии и други обекти от ежедневието. Обикновено ги намирах в интернет, където ги купувах, най-вече на онлайн търгове. И по този начин стартирах своята колекция. Един ден се срещнах с човек, който работи в пункт за преработка за вторични суровини, съдържащи сребърнен нитрат. Разбира се, това означава най-вече рентгенови снимки и фотонегативи. Започнах да купувам на килограм с чували и по този начин моята колекция порасна в много бързо и към момента имам близо 1 милион кадъра в рамките на негативи. Аз усетих веднага необходимостта и отговорността чрез фотокнигите да разпространявам и популяризирам тези изображения. Има ли един обединяващ разказ на всички тези изображения, освен че са от Китай? Разбира се. Има една история, която ги обединява и тя произхожда от Китай. И това е, че всички тези снимки са правени от фотографи аматьори. Те нямат абсолютно никакво художествено намерение в себе си. Това са снимки, правени от ежедневни хора, от хората, които срещаме всеки ден. Те са направени в възможно най-простата форма и по този и като следствие те са възможно най-прости и разпознаваеми за всички. Французин, китаец, българин могат да се припознаят в тези снимки. Освен изложбата, която снимките подредени по стените на галерията, тук сте донесли и ваши книги. Даже една ваша книга е в джоба ви. Може ли да я покажете на нашите зрители?
Да, разбира се. В рамките на 10 години реализирах 10 книги. И се опитвам винаги тяхната форма да бъде по-специална, тъй като в крайна сметка изображенията са рециклирани и по същия начин предметите са също рециклирани. В случая тази книга има формата на цигарена кутия и всъщност това е истинска цигарена кутия от Китай, вътре в която имаме една малка книга. И тази книга обединява колекция от изображения, които са свързани с китайския брак и ролята, която цигарата и тютюнопушенето играят в този ритуал. Когато прегледах тези няколко стоти хиляди негативи, веднага забелязах, че във всички сватбени снимки, които срещам, на практика присъства под една или друга форма цигарата и тютюнопушенето. В Китай сватбеният ритуал включва абсолютно задължително да бъдат подарени кутии цигари от гостите на младоженците и също така тютюнопушенето постоянно се намесва. Така че съвсем естествено аз намерих тези изображения и ги обединих. Много интересни разкази могат да бъдат видени и проследени тук. Последен въпрос към вас. До кога ще останете в България? За съжаление, днес е моят последен ден. Утре заминавам, връщам се в Франция да се затворя вкъщи и стига всичко да се оправи. Възможно най-скоро ще се върна. Надявам се да се видим скоро. А сега отивам към Надежда Павлова, която е куратор на тази изложба. До кога може да бъде видяна и какво още предстои? Изложбата ще остане в галерия Синтезис до 6 януари и се надявам, че всеки, който желая, ще има възможност да я посети. Събитията, които ще съпътстват изложбата, едното от тях вече сме планирали онлайн. Това е тур в изложбата заедно с Томас Ован, което ще бъде излъчено на страницата на галерия Синтезис и всеки, който желая, ще може да го гледа. Друго съпътстващо събитие, което предстои, то ще се случи отново онлайн, за съжаление, представена на един български визуален архив, с който работи Тихомир Стоянов. Той ще представи работата си с различни дарители, които даряват своите фотографски архиви на тази платформа, с която той работи, за да може всеки, който желая да работи с намерена фотография, да ползва изображение оттам. На 14 ноември предстои Нощ на музеите. Ние, разбира се, ще се включим с нашите партньори от Френския институт, благодарение на които всъщност тази изложба се случва. На 10 декември с Никола Михов, моя колега, с който заедно сме куратори на изложбата, сме предвидили, ние сме го наречли Ден на отворените врати на библиотека Фотосинтезис и нашият фокус ще бъде намерената фотография. Ние имаме много книги, които са създадени и публикувани от автори, работещи с такива намерени архиви и просто ще запознаем публиката с тях. Галерията ще бъде отворена цял ден. Всеки, който желая, може да дойде, да разгледа и ние да му разкажем с най-голямо удоволствие. Много ви благодаря. И аз на вас. Колеги, към вас. Благодарим на Александра Гюзелева за това, че прояви смелост да влезе в тази сребърна мина. Впрочем, сребърна мина е едно от събитията, които все още може да посетите. Какво друго? Вижте в културния афиш за днес и почивните дни. Не, не се пашете. Не съм заразна. Не е вирус. Тази неделя за пета поредна година Международната конфедерация на арткината организира Ден на европейското арткино. В него се представят едни от най-добрите филми от цяла Европа. Тематичният ден е първата обща международна инициатива на организацията, а целта е както повече зрители да видят филмите, така и да се подпомогне сътрудничеството между разпространители, продуценти и киносалони. В София всички прожекции през деня ще се състоят в Дома на киното. Българското предложение е филмът «Сестра» на Светла Цоцоркова, който е носител на голямата награда за най-добър филм на 24-тия София Филм Фест. Прожекцията е от 20 часа и 30 минути. Вземе там да се забърка с някакви, дето пренасли наркотици. До 12 ноември в столичната галерия Доза може да разгледате изложбата 2020 Co-Visual на художничката Ивана Стоичкова. В нея тя представя серия от дигитални рисунки, които е създавала всяка вечер на своя телефон и публикувала всеки ден в продължение на 29 седмици.
Чрез тях тя приканва зрителя към двойнствена игра с въображението и прави опит да преосмисли последните няколко месеца, в които един вирус трансформира ежедневието и рутината на милиони хора. Рисунките и личните текстове са наситени със смесени и нееднозначни емоции, някои от които гневни, а други тревожни. Какво се случва, когато от преводач с нормален живот, по неволя на съдбата, се забъркаш в схема с трафик на наркотици? Това може да разберете тази неделя във филма Кръстницата на режисьора Жан-Пол Саломе. В центъра на комедията е пасианс Портофю. Зле платена и преуморена преводачка от френски на арабски, която отговаря за телефонното наблюдение към полицейски отдел за борба с наркотиците. Когато си дава сметка, че познава майката на един от подслушваните наркодилъри, пасианс решава да го покрие, но този ход я повлича към най-дълбоките води на наркотрафика. Началото е в 19 часа в кино Люмиер. И още събития предстоят в телевизионния ефир. Тази събота може да гледате Рецепта за култура заедно с Юрий Дачев, който е в нашето студио. Така се случи, че тази седмица се виждаме и по-често. Така е. Добро утро и добре дошъл. Здравей, Яни. Две знакови годишнини ще могат да видят нашите зрители тази събота от 18 часа в ефира на БНТ2. Точно така. Те са на писателят Георги Мишев. Няма нужда да разказвам кой е. Неговото присъствие в нашата литература и в българското кино е осезаемо, незабравено, изпълнено с очакване за нови негови текстове. Разлистваме последната му книга «Мир на кумирите ни», която е наистина много интересна. Една особена хронология на случилото се през последните десетилетия с интересни личности, с интересна гледна точка. Тук е мястото да кажа, че пък в неделя, още един поглед нататък, в Българска киновечер ще бъде излъчен един от знаковите филми по сценарий на Георги Мишев, а това е «Селянинът с колелото» с Георги Георгиев Гец в главната роля. Другата годишнина... Чудесна новина. Да, интересен филм, струва си човек да го погледне отново. Другата годишнина е на професор Иван Газдов. Той става на 75 и по този повод в галерия Сан Стефано има една прекрасна изложба, която се казва «Черни докосвания». Всъщност, професор Газдов от години присъства и в нашия художествен живот, и в международния с своето авторство на графикатурата, но както сам казва той, цикълът «Черни докосвания» е любимата му черна овца в този вече богат арсенал от графикатури, създавани в продължение на много години. Тази изложба ще бъде един от акцентите и в броя на нашето предаване в понеделник, така че, както казвам аз, пътищата ни се свързват. Така е. Предполагам, че ще обърнете внимание и на Йордан Йовков, и на годишнината, която предстои. Да, с един много интересен литературен конкурс, който ще приключи на рождения ден на Йовков. Той е отворен и, доколкото разбрах, има дори кандидати от Пекин за него, което е много любопитно. Много любопитно, наистина. Повече подробности нашите зрители ще научат в събота от ефира на БНТ2. Гледайте Рецепта за култура. С това завършва пък днешния брой на Култура БГ. От понеделник с вас ще бъдат моите колеги Димитър Стоянович и Александра Гюзелева. Довиждане и приятни почивни дни!